Когато със съпругата ми купихме първия си дом, построен в стар викториански стил през 50-те години, почти всяка нощ чувахме нещо като детски стъпки, тичащи по коридор на горния етаж. Имаше и други странни звуци. Съпругата ми разказа за това на някои от съседите и те предположиха, че може би са просто пауни на покрива. Къщата беше с гръб към защитена зона, където живееха диви пауни. Те понякога кацаха на покривите на съседните къщи. Тази мисъл беше доста реалистична, затова престанахме да се тревожим и свикнахме с шума, като в крайна сметка просто го игнорирахме. След по-малко от година се роди синът ни. Той имаше необикновена способност. Когато му беше скучно, балансираше всичките си играчки една върху друга и ги караше да се въртят. Буквално намираше центъра на равновесие на различни предмети и обикаляше стаята, давайки на всяка играчка лек тласък, за да се върти. Това беше най-странното и готино нещо, което някога бях виждал. Когато беше на 2 или 3 години, забелязахме, че говори нощем в стаята си. Една нощ го попитах с кого говори. Той каза, че с Трейси. Попитах коя е Трейси, а той отговори: момичето, което живее в стената. Обикновено е мила, но понякога ме плаши. Той описа момиче с кестенява коса в жълта рокля, което си играеше с него и понякога го будеше нощем. Но това сякаш не го притесняваше, просто понякога го плашеше. От време на време говореше за нея, но това беше обичайно явление. Няколко години по-късно направихме пристройка към къщата и преместихме спалнята си на първия етаж, като разменихме стаите с сина ни. Синът ни вече живееше в нашата стара стая и беше почти готов да премине от детско легло в обикновено. Той винаги заспиваше дълбоко, но почти всяка нощ плачеше в тази стая. Една нощ в стаята му чухме силен трясък, последван от вик, и се втурнахме натам, мислейки, че е паднал от леглото. Но той седеше в друга част на стаята. Успокоих го и отново го сложих в леглото, но на следващата нощ това се повтори. Решихме да разменим стаите обратно и всичко отново се нормализира. Започнахме да проучваме историята на къщата, но не намерихме нищо за изчезнали малки момиченца или някой с името Трейси, който да е живял там. В крайна сметка синът ни престана да говори за нея, а след няколко години получих работа в друга компания и се преместихме. Къщата стоя празна няколко месеца и съседката отсреща веднъж се обади на жена ми и каза, че около седмица след като сме си тръгнали и се сторило, че е видяла сякаш нашата дъщеря да наднича от прозореца. Тя й помахала, а после си спомнила, че ние вече не живеем там и нямаме дъщеря.